Централната избирателна комисия информира. Гласуването за президент и вице-президент на републиката е задължително. Гласува се като: поставете в квадратчето с номера на избраната от вас кандидатска листа или в квадратчето пред не подкрепям никого, знак Х или В с син химикал. Сгъвате бюлетината по начин, който не позволява да се вижда поставения знак. Подавате я на член на комисията, за да свери номерата, да сложи втори печат и да откъсне отрязъка. Пускате бюлетината в прозрачната кутия за гласуване за президент и вице-президент.